Здравейте на всички! В предното видео поговорихме за азота, през какви процеси преминава той в почвата и какви загуби може да търпи. Днес е време да поговорим за по-трудния избор. Избора на правилния азотен тор за нашите условия, които са в момента на полето. В момента ситуациите в България са изключително тежки, доста преовлажени почви, изключително големи температурни амплитуди и цени на торовете, които ни карат да се замислим за всяка единица приложено активно вещество. В момента не е въпроса дали просто да приложим азотен тор, а въпросът е кой азотен тор да изберем, така че да имаме максимално малко загуби от измиване или от излитане на азотни газове и максимално ефективно усвояване от културата. Ще поговорим за основните торове: урея, амониев нитрат, лан и амониев сулфат. Ще ви кажа кога карбамида е хазарт, кога амониев нитрат може да ни предаде и защо лан е универсален тор. Нека да започнем с карбамида. Той е най-концентрираният, но и най-капризният тор от всички. Той съдържа 46% съдържание на активно вещество азот, което е изцяло в амидна форма. Какво ще рече това? Това ще рече, че за да се усвои амидната форма от растенията, тя трябва да премине в амониева при процес наречен хидролиза в почвата, както говорихме в предното видео. Това обаче означава, че при това преминаване от едната форма в друга може да търпим загуби, ако условията не са много благоприятни за внасяне на тора. Как да предотвратим тези загуби? Трябва по някакъв начин тора да бъде инкорпориран в почвата. Дали чрез обработка на почвата или чрез последващ дъжд, това вече е зависимост от културата. Така че това е проблема на карбамида, загубата след приложението му. Когато той премине в амониева форма, тя е положително зареден катион, свързан с почвата и там нямаме притеснение от измиване, също така нямаме и притеснение от загуба вече на газ, след като премине в тази форма. Освен примерно при екстремно високо pH, говорим при pH над 8,5, пак амония може да се превърне в амониачна форма и да излети под формата на газ. Така че за карбамида трябва да си помислим как точно да го приложим, така че хем да влезем в нивата без да направим коловози, хем да имаме и достатъчно добра прогноза, предвидима за дъжд в рамките на няколко дни и температурите са относително ниски, за да загубим максимално малко азот. Също така, трябва да имаме в предвид колко е напреднал сезона. Колкото по-напред във времето отложим прилагането на уреята, толкова потенциално загубите стават по-големи заради повишаването на почвената температура и повишаването на активността микробиалната. Което ще рече, че едно приложение в началото на март месец, което не е последвано от поне 10-12 литра дъжд в рамките на ден-два, търпи много по-големи загуби, отколкото такова приложение в началото на февруари месец. Както се вижда на тази графика, трябва да имаме поне 12 на литра дъжд, за да минимализираме вече загубите под 5%. Също така, трябва да имаме в предвид и храненето на културата, защото ние за това прилагаме азотния тор, за да може да нахраним културата, но ако прекалено много продължи, отложим внасянето на карбамида в времето, пак казвам, отиде в март месец и културата започне вече активна вегетация, а ние тепърва внасяме урея и чакаме превръщането и в амониева форма, както виждаме на тая графика, където на първия ред температурите са 5 градуса, на втория ред са 15 градуса, третия ред са 25 градуса. Превръщането на урея в амониева форма при 5 градуса температура на почвата ще отнеме около 10 на дни, за да превърнем половината от уреята в амониева форма, което може да доведе в един момент, ако прекалено много забавим азотното хранене с урея, до едно гладуване на културата. Така че моето мнение е, че урея трябва да се прилага по-навреме, за да има достатъчно време да премине в усвоима амониева форма и евентуално полека да започне да тече процеса на нитрификация, за да може до вретенене ние да имаме достъпен и лесно усвоим нитратен азот. Аз обикновено избирам карбамида, когато цената му на единица активно вещество е поне 15-20% по-ниска спрямо амония нитрат. Така имам един буфер, в който дори да загубя част от азота, а обикновено от карбамида загубите са рядко под 5%, да не съжалявам за избора си на тор. Следващата форма, за която искам да поговоря, класическата амониев нитрат.
34,4% азотно съдържание, от които 17,2% в амониева, 17,2% в нитратна форма. Както споменахме, амониевата форма, тя се свързва с почвата, няма отмиване, там загуби практически не търпим. Тя се усвоява веднага от растенията, но е една идея по-трудно достъпна за растенията, отколкото нитратната форма. Другите 17,2% от тура са в нитратна форма, той е пък отрицателно зареден анион. Той се отблъсква с почвата, която също е отрицателно заредена, и той остава в почвения разтвор. Това означава, че той е мобилен с водата в почвата, което го прави по-лесно достъпен за растенията, които когато черпят вода от почвата, черпят и нитратен азот. Могат да го черпят по-далеч спрямо амониевия азот, за който малко по-късно ще поговорим. Другото, което е при положение, че е разтворен в почвения разтвор, това означава, че той е склонен към загуба от измиване. Там говорим за доста сериозен дъжд трябва, за да имаме загуба от измиване, но с напредването на времето, пролетта, обикновено тази вероятност се намалява, растенията по-интензивно черпят азот и дъждовете почват да понамаляват. И нашия чернозем обикновено е достатъчно тежка почва, за да спре тази загуба. Но преминаваме към другата загуба, която е възможна с нитратния азот. Това е денитрификацията. Това е процес, който говорихме по-рано в предното видео. Се случва под въздействието на анаеробни условия, като например при овлажнени почви, както тази година ние имаме в Североизточна България над 300 литра, на места и 400 литра дъжд на квадратен метър от началото на стопанската година. При такива условия денитрификацията ни е в кърпа вързана. Това означава, че ако прибързаме много с прилагането на амониевия нитрат, може да търпим загуби в зависимост от температурата от 1 до 4% загуба на нитратен азот на ден. Така че трябва да помислим добре за момента на приложение, като имаме в предвид, че даваме на растенията и изключително бърза форма на азот, няма нужда да прибързваме с приложението си, както с карбамида. Трябва малко по-рано да го приложим, за да имаме достатъчно добра храна за растенията в периода с интензивно черпене на азот. Така че амониев нитрат според мен трябва да се поизчака, малко да поизпръхнат отгоре полетата и на него му стига една роса, която да го разтвори в почвения разтвор, и по този начин няма да имаме загуби, за разлика от карбамида, който при всички положения трябва да има някакъв дъжд, който да го инкорпорира в почвата, за да спре загубата. Следващия тор, за който искам да поговоря, по-универсалния избор – WAN. Какво представлява? Това е течен тор. Съкръщението означава урея амониев нитрат. 32% съдържание на азот в масовата си формулация. Има и формулация с 28% азот и сяра, от които 32% азот, 16% са в амидна форма, 8% в амониева, 8% в нитратна. Какво означава това? Още като разгледаме състава на тура, ние виждаме, че потенциалната загуба от WAN е наполовина на тази на карбамида, защото само 50% от азотно съдържание е в амидна форма. Но има и други преимущества, понеже ние го прилагаме с едни строени дюзи, които правят изключително едра капка и концентрират тура в една лента в почвата, така да кажем. Се получава насищане на тура там и по този начин ензима уреаза не може да не достига, за да се случи толкова бързо процеса хидролиза. Получава се насищане на ензима уреаза и процеса на превръщане на амидния азот в амониевия азот се случва една идея по-бавно, по-отдадено във времето, без такъв рязък пик, което предотвратява и толкова резките загуби, които при карбамида, при неблагоприятни условия, първите дни са изключително големи, доколкото при WAN са по-отдадени във времето, което на нас ни печели ценно време да дойде един дъжд, който да инкорпорира този тор в почвата. Другото хубаво при WAN, понеже вкарваме течна формулация с едра капка, тя прониква в почвата през порите, през пукнатините и до някъде сама се инкорпорира, но пак има нужда от дъжд, но в сравнение с урея дъжда е близо на половина, който е нужен. При урея, ако имаме нужда от 12-15 литра на квадратен метър дъжд, за да инкорпорираме тура в почвата, при WAN този дъжд, който се изисква, е в рамките на 6-7 литра, за да спре загубата от излитане на амонячен газ. Следващите 25% са в амониева форма, веднага достъпна за растенията, неотмиваема, свързана с почвата, но както казахме, една идея по-трудно достъпна за растенията.
И третата форма на азота в LAN, нитратната форма, 25% от съдържанието на азота е в нитратна форма, както казахме. Това какво означава? Имаме достатъчно малко азот в нитратна форма, който да ни даде бърз старт, но в същото време, дори да имаме неблагоприятни условия, загубата, която може да претърпим от загуба на нитрат, не е толкова голяма в сравнение, примерно, с амониев нитрат, където 50% от азотно съдържание е в нитратна форма. Така че LAN е един тор, който ни дава продължено освобождаване и веднага достъпен азот. Де-факто имаме азот с дълго освобождаване и бърз старт, порция, която ни дава бърз старт в началото на вегетацията, което измества момента на приложение по-скоро в посока на амониев нитрат, не толкова рано, колкото бихме приложили карбамида. По-скоро изчакваме вече начало на активна вегетация, защото имаме достатъчно бърз азот, който да даде старт на растенията. Четвъртата форма на азота, за която искам да поговоря, амониев сулфат, 20,8% азотно съдържание, изцяло в амониева форма, и сяра. Изключително подходящ за култури, които обичат сярата, като например рапицата, слънчогледа, но и не по-малко нужда имат сяра, пшеницата и царевицата. Като за всеки 10 единици азот, обикновено нашите зърнено-житни култури имат нужда от 1 единица сяра, а доколкото за рапицата там съотношението по-скоро е около 6 към 1. Там се изисква повече сяра за усвояването на азота и за превръщането му в протеини. Както казахме, изцяло в амониева форма. Какво ще рече това? Тя е веднага усвоима от растението, не е толкова лесно достъпна. Защо не е толкова лесно достъпна? Защото амония, за разлика от нитрата, казахме, той не се разтваря във водата в почвата. Той се прикрепва към почвено-поглъщателния комплекс и се приема в растението не чрез масовия поток на вода, а се приема чрез процеса дифузия. Какво представлява процеса дифузия? Дифузията е преминаване на вещества от място с по-висока концентрация към място с по-ниска концентрация. Място с високата концентрация е почвата, място с ниска концентрация е растението и самия му корен. Защото, както поговорихме в предното видео, растението веднага се опитва да преработи амония в протеини, да го преобразува. Това означава, че по този начин амония в растението обикновено винаги е по-малко отколкото почвата и по този начин растението го използва. Но какво означава това? Растението, корена му трябва да мине непосредствено близо до гранулата, където се е разтворил амония. Говорим в порядъка на 1 до 3 мм, за да имаме прием. Доколкото нитратния азот ние може да го черпим от доста по-далече, амониевия азот трябва да имаме добре развита и активна коренова система, която да го приеме. Така че според мен мястото на приложение на амониевия сулфат е по-скоро между карбамида и между нитрата. Не се изиска толкова ранно приложение като карбамида, понеже нямаме такава опасност от загуби, но е хубаво да го приложим достатъчно рано, за да има време една част от амониевия азот да почне да преминава в нитратен азот, за да имаме готов нитратен азот за фазата с високо потребление, именно вретене на пшеницата. Така че амониев сулфат е изключително подходящ за приложение, когато не искаме да се страхуваме от загуби и в същото време от отмиване от волатилизация на амоняка, но и за култури, които имат нужда от сяра. Така че в заключение, урея, тор, който бих приложил, когато имам достатъчно добра цена, но трябва да има подходящите условия. Амониев нитрат е по-универсален тор, по-пластичен е, не е толкова капризен към условията, в които е приложен, но трябва да имаме едно на ум за денитрификацията. LAN, по-универсална тор, която в по-сухи условия търпи по-малка загуба от уреята, но има и предимството на другите две форми на азота, които дават веднага храна на растенията. И амониевия сулфат, както казахме, сяра, неотмиваем азот, но просто там трябва да гоним малко по-ранно приложение. Така че това е общо взето за формите на азота. Също така помислете, когато вие прилагате азота. Растенията от какво имат нужда? Растенията имат нужда от светлина, топлина, вода, храна и кислород в почвата. Когато почвата е студена, когато е преовлажнена, няма как да имаме такава активна вегетация. Това означава, че няма смисъл да прилагаме изключително бързо усвоими торове, които съдържат нитратна форма, прекалено рано. Единствено по този начин си създаваме предпоставки да ги загубим.
Така че надявам се, че информацията ви е била полезна, че ви е харесало видеото. Харесайте го, абонирайте се за канала и в следващото видео може да поговорим за инхибиторите на нитрификацията и на уреазата.